Хора, моля ви, абонирайте се. Ако достигнем 50 абоната, ще направим фен среща. Аз ще направя фен среща в Roblox. Казвам се Цветидон черта на английски. В много клипове съм го качвала. Само в един клип, тъй че го гледайте някъде. Там ще ви излезе по-надолу. Много в началото. Ако направим 50 абоната, ще направим фен среща. Някой път ще кача видео предния ден. От колко часа и коя дата. Може да направим фен среща на живо. Ще кача видеоклип от моя телефон. Ще играя в момента си на майко телефона. И ще ви снимам как протича. Вижте как се казвам в клиповете, както казах един от предните. И да съберем 50 абоната. Когато има фен среща, ако съберем 50 абоната, ще кача на живо. Абонирайте се за канала!